Отиваме на плаж. Alright. Трябва да намалим, че Дарел ще иска да ходи. Айди, мамо! Trying to talk to everybody. Ало, аз съм Дарел. Разбрахте ли, че съм... Чакай, бе, човек. Айде. Алекс Чунанка. О, айди! Айди! Дарел! Айди, бе, мамо! Той иска да чика коля. Къде е мама? Дарел! Чакай да те питам! О, събудихме бебето. Ау!